Поздрав за Божидар, наказателят. Аман, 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 лейли, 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 Божидар наказателят. Катари, вари, Англия, Пенела, най-курвари по принцип, Саскевут, Мангеле, Джублен. Обаче ако се наложи, качел курвари, Калел тумаре румне, Пенел кайсперинел, тумаре банкамача, направо камерен туменге, богатар душмари, макерен бутлай фора, цена марав тумен, капагав тумаро шеро. Вали гървина Божидар, отново му върви, каперав тумен пенела, по наказатели. Каге сте бапукаму, каге сте биячи, само на лайфове се каните. Километри далече, правят се, че ги няма пред мен, майко бе. Кушен, соманге мени пене. Една минута ми трябва да ви видя, аз главата. Ще давам, аз заклевам се, душмани, макерен бутлайфона, кокуро, каперав тумен, ще ви взема жените. Ще ви спра банкоматите, Пенела, о Боже, с наказателя. Janez, Sony интересуема, куфран май совсан кера манге суманга, каника старчи дарав ще ви бия. Наляво, надясно, шанка на каперава, шматките си лаят, а кервана си върви. Вишки Пенела, о Божидар, където може, минава, където не стреля. Плаш